Здравейте, тук аз съм Иси. Днеска да Raging Good не знам да снимаме. Така, това е нови ни хора, защото първо ни грифнаха Уида фермата, след това Пимен фермата и мислям, че следващото ще е Хомът, но се погрижихме за фулките и другите неща. Нагоре всичко с фулки, неща за полшанки и така. Сега, значи, това ни е новия хом. Ето това. Тук има едно разделче. Ето го. Тук ще правим полшанките и отгоре ще са нещата за полшанки. Сега. Сега ще се чуете за какво ще е така. Значи, защото не станаха материали от другия хом. Ще ви покажа. Защото не станаха материали от този хом. Така че ще не е готов, но това трябва да се сложат само честове. И така. Това е новия хом. Също така. Направихме си няколко хома относителни. Старият, нали както казах, имахме заплаха, че ще го гриднат. Ето го старият, тук имаше фулки, там отдолу също, по-нататък също имаше фулки, пренесахме всичко. И тук са някакви неща да има, но едва ли. Да, това е някакви. Но сега няма да пренасяме нищо, като фулк, филки има. Да. И това беше, преди че това исках да ви покажа за този клип. А сега ще видим какво ще направим. Няма хора за ТП, тъй като е 8 просто да ви се спечи стана. Тук имахме, това ни беше нещата за какво не се да ви покажа. Всичко вече няма. Тук всичко отпася, да ви покажа. Сега, така сега да ви покажа едно нещо, което ако искате може да се запишете тъмботни. Ето тъмбота. Фулка. С фул меч, който после ще е едно. Фул брадичка, фул бол. Малко гонене токи от хубавите. Уеден скелетен глави, бокове и малко една цеста, и тук не знам какво да сложа. Това не е една цеста. И сега, какво е още, защото мисля следващия екип да е или на Самп или на Ендергуд. Но ще видим какво ще правим в Ендергуд. Мисля, че ще ходим на PvP, но не съм много сигурен. Ако искате моят тим. Няма ето негатива, значи аз, The Raging Good, Fire, Gogata, Midclan, Talk, Weeplan, Skype, Пешо, Мечка, Печка, Скорпси, Фиола, Фапри, Викрант, Леон, Хира Зеро и Вико. Вико, нещо това са летали. Но това без значение, защото ние така си играем, по-забавно. След като изтегля томболата, мисля, че ще тегля на 25 абоната. Също така мога да направя след това томбола насам или на Майнкрафт, пак на някой друг сервер или тук. Защото аз не имам да ви чуя от принцип. Се тук да играем всичките. И да, това беше от мен. И това няма какво да кажа още. Само че това не е новия хом, искам само да ви информирам. Че стария хом вече няма нищо. И да ми намерите хома, това да значение нищо. Всичко тук. Не си да на място. Даже това координатите. Няма така писват. И да. Това беше от мен. Довиждане.